ветровете послание ти изпратих. И то дано да стигне някой ден до тебе. Дано където и да си, да го очакваш. Макар да бъде там след адски много време, ще го прочиташ и ще се усмихваш. Ах, колко много имам да ти разкажа. Не знам дали мастилото ще стигне, дали от листата ще ми останат, но каквото мога ще го напиша. С птиците дори се наговоря.